Здравейте! Днес ще ви запозная с някои митове за потребителското поведение. Най-вече дали потребителят желая да бъде силно ангажиран с фирмата и да бъде непрекъснато комуникиран с послания от нея. Повечето маркетолози смятат, че най-добрият начин да задържите клиентите си е чрез ангажиране. Да общувате с тях колкото се може повече и да изграждате взаимоотношения с тях. Оказва се обаче, че това рядко е истина. Според едно изследване, резултатите от което ще разгледаме тук, повече от 7000 потребители споделят мнението, че болшинството компании имат грешни идеи и представи как по най-добър начин да ги ангажират. Мит номер едно е, че повечето потребители биха искали да имат взаимоотношения с вашия бранд. Всъщност грешите. Само 23% от потребителите, участвали в изследването, споделят това мнение. За типичния потребител, взаимоотношения се градят с семейството, приятелите и колегите. Голяма част от 77% отговаря, че това е само бранд, не е член на семейството ми. И това, което действително искат при взаимоотношения с бранд онлайн, е да получават отстъпки. Как да се справим с този проблем? Разберете кои от вашите клиенти са в 23% и кои в онези 77%, които не желаят комуникация. След това разпределете очаквания в групите и използвайте различни стратегии. Например, спрете да бомбандирате 23% с безкрайни мейли или програми за лоялност на клиентите. Тези усилия ще дадат ниска възвръщаемост от инвестицията, а може другата в маркетинговия миг да се крие по-добра възвръщаемост. Вторият мит се отнася до това дали взаимодействията изграждат взаимоотношения. Може би това е грешка. Поделени възгледи изграждат взаимоотношения, т.е. онези възгледи, които брандът и потребителя споделят за целите и философията на марката. Например, Педигри изпращат послание с кучешката си храна, че всяко куче заслужава любящи стопани и дом. Southwest Airlines, че пътуванията по въздух трябва да се демократизират. 64% от респондентите споделят, че основна причина да имат взаимоотношения с бранд е, че имат споделени ценности, докато само 13% се осланят на честото общуване с бранда като причина за взаимоотношения. Как да се справим с проблема? Много от брандовете имат висша цел в своите мисии и послания. Именно те изглеждат автентични и дават възможност за изграждане на взаимоотношения. За да изградите такива и вие, комуникирайте много ясно целите, философията и висшата цел на бранда си. Колкото повече общуване, толкова по-добре, това е третият мит. Отново грешка. Няма корелация или поне няма доказана такава между честотата на общуване с клиента и лоялността му. Да купи продукта съзнателно, да купи отново или да препоръча. Но много от маркетолозите се държат сякаш има такава корелация. Ето защо според The Wall Street Journal виждаме известни в САЩ ритейлери като Newman Marcus, Lens and Toys R Us да изпращат над 300 имейла на клиентите си ежегодно. Без да осъзнават, маркетолозите претоварват клиентите си и именно по този начин ги отблъскват. Как да се справим с проблема? Третирайте вниманието, с което печелите клиентите си, като безценно. След това задавайте въпроси относно новите си маркетингови кампании. Дали тези кампании, имейл, микросайт, принт реклами и други, ще намалят претоварването с информация, което клиентът изпитва, когато пазарува в моята продуктова категория. Ако отговорът е не или не съм сигурен, върнете се обратно към планирането на кампанията и помнете. Когато общувате с клиентите си, повече никога не е по-добре. Прочутият маркетингов експерт Сет Годуин разяснява как с течение на времето много компании започват да предлагат продукти и услуги, които изискват минимално отношение от страна на клиента. Използваният термин е carefree. Продуктите стават все по-опростени и по-евтини, и съответно все повече хора ги използват. Една дума може да се обобщи, че това е времето,
на търсената ефективност, времето, в което хората не се интересуват толкова от оригиналната същност на продукта, колкото от факта, че е лесно, функционално, достъпно и евтино. Годин дава примери за това как производителите на първоначално иновативни продукти трансформират същите за масовия пазар. Цените падат, достъпността до самите продукти се подобрява и съответно всичко това резултира в трансформация на дадените продукти от такива за ентусиастите до такива предназначени за масовия потребител. Изложените примери включват еволюцията при електронните книги, автомобилите, дарителството като такова, музикалния бизнес и Apple, последният като класически пример за такава трансформация. Разглеждайки жизнения цикъл на продукта от това как бива възприеман същият от клиента и производителя, Годин очертава следните три стъпки. Първата стъпка включва производството на продукти от хора, на които им пука за хора, на които им пука. Втората стъпка включва производството на продукти от хора, на които им пука, за хора, които не им пука или не ги интересува. И третата стъпка илюстрира как разширяващата се компания привлича в редите си все повече и повече нови служители, на които не е задължително да им пука за развитието на компанията и продукта, които обслужват клиенти, на които също не им пука. Именно тази симбиоза между незаинтересован клиент и служител може да се яви спасителна за последния за известно време. Годин заключава, че няма проблем една компания да произвежда care-free продукти, предназначени за хора, които са заети или са фокусирани другаде. Също така няма проблем да се създаде нещо, което е популярно, най-вече с това, че е популярно. Опасността идва, когато отговорният в компанията екип се вслуша в масовия пазар и заедно с това спре да му пука. Според Годин, когато това се случи, възниква нова компания, на която не и пука. И така, мои уважаеми зрители, моят канал Дневниците на професор Навяна Кръстева, аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канала. Прекрасен ден!